Здравейте хора, аз съм Прототайп и днес ще направим един чалендж, в който се казва да си напълним целият инвентар на Майнкрафт с разни глупости и то за 5 минути. Така, нека да видим дали можем да успеем. Сега ще пусна моя часовник на телефона и разбира се, то ще избибивка, когато трябва да свърши. Ето имам 5 минути. Нека започваме и старт. Така. Трева. Защо не мога? Съжалявам, че не бях снимала доста дълго време. Тук нещо. Това обаче е много гаден. Хора. Не знам дали ще успея за 5 минути. Няма да стане. Много гаден байм въпрос. Ще се опитам да потърся. Ако мога да съм по-бърз. Зайче. Не мога да те убия. Ами. Айде бе, сега съм напълнен само 3 работи. Това няма да проблема, нищо няма. Сам. Там има бамбук. Отивам към бамбук, трябва да го взема. Бързо. О, да светя. Не, обаче ми трябва твоето месо. Не бе, кокошчице! Не. Така. Заиграва. Продължаваме нагоре. Много кошки. Този чалендж е доста труден. За жалост има друго дърво. И след малко ще ми свърши храната. Добре, взех и сидове. Продължаваме напред, хора. Окей. Добър фейл. Нещо друго. Mushrooms. Имам. Една ли две са. Не знам, тук нещо. Мога да се пробвам нещо да направя, но трябваше още малко да
сега това да е бо, ще го направим на такива. Minecrafting table. Ни пръчци. Го направя. Да щупа тук има някои работи, но мога да направя кирка. Хора, не успях да направя чаленджа. До някъде си напълних инвентара. Да, надявам се това кратко клипче да ви е харесало. Очаквайте много клипове от мен. Ударете по един лайк и се абонирайте. Това бях аз, Прототайп. Чао!